Diye bir sarı. Hop. İtamı. Peki Murat o dört tanesini. Bir sarı doğdu. Ne Murat? Ne Murat? Ne bu başı bakın ne? Viki ne? Viki? Sama ako sakada. Bravo, Mihael. Bravo, деца. Оп, оп. Риски. Замисли Яна да влезе. По-голема дупка. Браво, Биби, браво. Браво. Леле, браво. Тук е добра анимация. Сега довде, би сега. Добре. Да, пошла. Браво. Това? Еки ми е ясно. Много ми е. Не я фрлай, так, бежи. Гледаха са, ми е изпея. Гледаш. Ева по-глава. И се пея, я смайца. Abi sen nasıl gidemedin? Sadece bağımında. Ай, свъртате се, гледайте ме мене. Уди. Е дупка на ти уше, уди. Да види Никола какви авантури тераме. Не, ама не е това много безбедно, искрено. А? Не ли? Значи, не, забраната ти да го гледаш видео. Защо? Ще трае 4 минути. Вака скока. Да, и Михаил, и Вики, и Бисера. И Бисера скока. Бисера скокаше. Се пораде малце. Да. Качи ти. Дай ди малко.